Нов скандал със закона за хората с увреждания, който се пише в момента. Бизнесът скочи срещу властта, която се опитва да го задължи да наема определен брой хора с трайни увреждания. Ако квотата не се запълни, работодателят ще се наказва с такса към държавата всеки месец. В това предприятие за производство на скално-облицовъчни материали работят 30 души. Според предложенията, в него трябва да бъде назначен един човек с трайно увреждане. Производството обаче е тежко. Ние всеки ден работиме във вода. Плочите не са леки, тежки са плочите. Ако не издържи в човека физически, той няма да успее. Квотата за хора с трайни увреждания е спрямо мащабите на фирмата. Ако тя е с над 100 души, 4% трябва да са такива. За да спазим изискванията на държавата, ние трябва да му кажем на човека, че ще го назначим, но той не трябва да работи. И това да бъде чисто фиктивно, не реално заета позиция. Ако работодателят не изпълни квотата, ще дължи месечна такса на държавата за всяко незаето място, в размер 30% от минималната заплата. Сумите ще отиват в специален фонд, който ще се управлява само от представители на държавата. Това е въвеждането на буквално на квази данък и прехвърлянето на държавни отговорности към частния сектор. Някой като че иска да свали едно бреме от гърба си и да го прехвърли на някого други. От Социалното министерство заявиха, че квотната система е успешна в много европейски държави. Целта е да се увеличи и гарантира заетостта на хората с трайни увреждания в обичайна работна среда. Ако станат факт, квотите ще важат за частния и за държавния сектор. За BTV новините, Мария Ванкова.